Sveti Otče, preklanjame se pred bezgraničnoto ti čovekoljubije, благодарение на което и на душеспасителното дело, самопожертвователно и страдано на кръста на Голгота от Твоя единороден син, в съгласие с Твоята свята воля, ние, опростени и все още опрощавани грешници, биваме привеждани в състояние да имаме в неговото име достъп до Твоето небесно царство и надежда с вяра в Господните обещания за вечен живот. Несъразмерно нищожни и обидно скъдни по съдържание биват човешките ни изявления на благодарност пред неизмеримата и неизказуема величавост на извършената от Твоя възлюбен син заместителска жертва за спасението ни от ужасната съдба, на която ни обричаше за вечността нашата греховност. Да, Господи. Ние изповядваме нашата несъстоятелност относно изпълнението на оставените ни две новозаветни заповеди да обичаме Бога и ближния си така, както себе си. Нерядко мизерни и лъжовни биват и афишираните ни чувства на любов и признателност към нашия Спасител. От Теб, Господи Исусе, научаваме, че истински ще Те обичаме, ако изпълняваме заповедите Ти. Тук нещата не опират до чувства, а до вдъхната от Твоята благодат добра воля. У нас има желание и решение на волята ни да се стараем да Ти засвидетелстваме покорство. И затова Те молим да ни снабдяваш и възобновяваш чрез Святия си Дух с исканата благодат, под чието влияние да се намираме верни на Теб, който си, на Теб, който си истина и живот в мисли, чувства, думи и дела. Дай ни, Боже, в неотменимите трудни моменти, през които Словото Ти ни предупреждава, че ще има да минаваме, да можем според готовността си в частност да посрещаме с благодарение и с радост поносимостта на изпитанието, което би ни привело в съобразност с незаобиколимите Твои стандарти за небесно гражданство. Да, Господи. С желание сме сега да имаме принос чрез сърдечна съпричастност към представените нужди, здравословни и житейски проблеми на страдащи души в придобиване на благоволението Ти за своевременно проявление на царителната Ти мощ в отговор на немощните ни застъпнически молитви, но и с оглед подбужденията в духа на призование от Теб и посветил се на служение в тази насока Твой съсъд в лицето на нашия брат Петър. Той е, който апелира в края на последното събрание за усърдна молитвена подкрепа от всички ни. Алилуя. За Божията чудотворна намеса в конкретни три много тежки случая. С увереност, каквато се дава на опиталия верността на Бога негов служител. Увереност, че Ти, нашият Господ, благоволяваш в поисканото, но даваш възможност и ние да се приобщим ходатайствено към това богоугодно дело. Алилуя. Затова, като поставяме на първо място споменатите нуждаещи се от Божията милост души, трябва да ги споменем. Виолета. Виолета с рак на панкреаса. Алис и Пол с Мариан с рана, която да. не се знае какво естество е. Алис и Пол са с... Нека да ги кажи тримата. Теодора. Теодора, сляпо момиче, от кога е... От рождение. От рождение? Да. Затова, като поставяме на първо място споменатите нуждаещи се от Божията милост души, присъединяваме се духом към водената миналата събота от брата ни молитва
И я приповтаряме и сега, и в края на това молитвено събрание, въпреки недостатъчната вяра, може би, на мнозина от нас, в това число и моята, за невъзможното по-човешки, но в Твоето име, възможно за един всемогъщ Бог. Амин. И към това имам на сърце да припомня и страданието на една майка, която по случай литургичната служба по задушница в църква, видях разтърсвана от сподавени ридания, плачеща безутешно за 36 годишен син в кома. Поех ангажимент с нейното съгласие да предложа случая на вниманието на молитвеното ни събрание. Името на младежа е Теодор. Не знам до този момент какво е станало, но се надявам, ако видя отново майката, Бог да зарадва и мен, и тук присъстващите братя и сестри с добри новини. Нали имаше още един в кома, който се молихме до него, ама кой беше? Човешки казваше Петър, но кой беше? Да. Да, още един. Пак така беше млад. Това в... Нали, после пак ще има молитва и... която ще води брат Петър. Сега можем да пристъпим към... Тази част. Тук са. Ето. Пред когото открито е все и тук на земята и горе в небе. Прегледай сърцето ми и пред Боги. So.
Prends-les à combattre et ramène ton sport et d'âge pour nous attendir la voie. Donc à tout il faut vivre O tebe vseki čas, o Gospodi, kak se nuždajas, blizo badi. O tebe se nuždajas, no Koliko drago.
без молба. Дали можем да намерим някъде всички свят, друг приятел толкова сверен, като дош от Назарет. Съжалява нашата слабост, вижда всяка ни беда. Нежно свои те ръце
17-та, аз знам в кого съм повярвал.
dobrini, sakriti budeš tetovin, dali na truden mili zlatni dni, šte ima nože tvoja vin. Na znak kogo sam pogarao i sam uveren, če to je stilen, da paziš što sam uračil, do poslednji slaven den. Ne znam koga se srešna Krista, четем по един стих, тъй като имаше спорове по въпроса, колко, а и много пастири проповядват, че Стария Завет е само заплашва Господ хората. И се оказа, аз седнах една вечер и се оказа, че само в пророк Исаия има около 100 предупреждения, че Господ ще изтреби жителите на земята. Ако не се покаят. Около 100. И затова на всеко събрание ще ви чета по един стих от Исаия и след това ще продължаваме. Коя глава? Но още нещо искам да ви кажа, където се заблуждаваме, ние и аз съм се заблуждавал. Става ли нещо, някой град, без това да е допуснато от Господ? Няма. Не става. Така пише Библията. И сега, извинайте, че малко се отклонявам, ама ние съдиме без да знаем какво говорим. Милен Цветков беше убит в град София. Знае ли Бог за това, за този случай? Знае. Осъждаме ли ние убиеца? Осъждаме, гласен го съм. Не вижда ли там, че е червено, бе? Не вижда ли? Обаче аз искам да ви кажа, нали, в Божия храм говоря, че аз чух от Амона, когато Милен Цветков се подигра с Господ. Аз го чух и после Господ ми припомни. Става ли катастрофа в града, която Бог да не я е допуснал? Бог я е допуснал. И затова, не само този случай, по принцип, не се занимавайте с тези, не дайте да съдите хората, то е виновен, он е виновен, нали? Да. С нощи показаха ли, оная вечер беше майката на тая, на това момче, дето е убиеца. Тя се е фанала за главата така, нали? И те ще го осъдат, естествено, сигурно ще го... Но и това не е случайно. За да бъде той убиеца и това не е случайно. Да, и това не е наша работа. Затова заплитаме се без да се усетим и почваме да съдим и това защо стана. А то си има причина. Всека крушка, казва народа, си има опашка. Но и така, днеска ще прочетеме, става ли в град злополука, която да не е допуснал Господ. Амос 3.6. Почваме от Исаия 13 глава. И ви казвам, че са около 100, но нема всички да прочетеме, но всеки път по едно, за да видим къде отиваме ние. Кой стих? Това е 13 глава, да, от 6 стих. Ето денът Господен иде лют с гняв и пламнала ярост, за да обърне земята в пустиня и да изтреби на нея грешниците. Има ли го? Това е Слово Божие.
звездите небесни и светилата ще да не дават от себе си светлина. Слънцето се помрачава при изгрева си и месечината не си сияе със светлината си. Аз ще накажа света за злото и нечестивците за техните беззакония. Ще премахна високоумието на горделивите и ще унижа надутостта на притеснителите. Ще направя тъй, че людите ще бъдат по-скъпи от чисто злато и мъжете по-скъпи от офирско злато. Затова ще потреса небето и земята ще се мръдне от мястото. Поради яростта на Господа Савоота, в деня на пламналия му гняв, тогава всяко и като подгонена сърна и като напуснати овци ще се обърне към народа си и всякой ще побегне в земята си. До тук. По-натам продължава. Нали? Ще четем така по едно място от Исаия, а това не е само в Исаия, това е в Еремия, това е в Езекиил, това и в Новия Завет има. Защо става? Защо Бог допуска? Ами поради нечестивите ни дела. И така стигнахме до Галатяните, втора глава. След 14 години, пак възлязох в Йерусалим с Варнава, като взех с мен и Тита. И влязох по откровение и предложих на верните, на саме, пък на най-видните благовестието, което проповядвам между езичниците, да не би да тичам или да съм тичал на празно. Но и Тит, който беше с мене, макар и Елин, не биде принуден да се увреже. Колкото пък за промъкналите се лъже братя, които скришно дойдоха да подглеждат нашата свобода, що имаме в Христа Исуса, за да ни поробят, тям нито за час не оставихме да ни покорят, та да се запази у нас истината на благовестието. А що се отнася до най-видните, каквито и да са били те някогаш, мене е все едно. Бог не гледа човека на лице. Те нищо не ми прибавиха. Напротив, като видяха, че мене е поверено да благовестя на необрезаните, както Петро на обрязаните, понеже оня, който помогна на Петър в апостолството между обрязаните, помогна и на мене между езичниците. И като узнаха за дадената мене благодат, Яков, Кифа и Йоан, смятани за стълбове, подадоха на мене и на Варнава ръка за общуване, за да отидем ние при езичниците, а те при обрязаните. Като само ни поръчаха да помним сиромасите, което се и постарах да изпълня точно. А когато дойде Петър в Антиохия, аз му се лично опрях, защото се бе изложил на осъждане. Понеже преди да пристигнат някой от Якова, той ядеше заедно с езичниците, а когато те дойдоха, почна да се спотайва и да страни, като се боеше да от обрязаните. Заедно с него лицемереха и другите юдеи, тъй че дори и Варнава се увлече от лицемерието им. Но когато видях, че те не постъпват право по евангелската истина, казах на Петра пред всички: ако ти, бидейки юдей, живееш по езически, а не по-юдейски, защо караш езичниците да живеят по-юдейски? Ние по природа сме юдеи, а не грешници от езичниците. Обаче, като узнахме, че човек се оправдава не чрез вяра по закона, а само чрез вяра в Исуса Христа,
И ние повярвахме в Христа Исуса, за да се оправдаем чрез вярата в Христа, а не чрез дела по закона, защото чрез дела по закона няма да се оправдае никоя плът. Ако па залягайки да се оправдаеме в Христа Исуса, се оказахме грешници, нима Христос е служител на греха? Съвсем не. Защото ако отново градя, що съм разрушил, сам себе си права престъпник. Чрез закона умрех за закона. Та да живея за Бога, разпнах се с Христа. И вече не аз живея, а Христос живее в мене. А дето живея сега в плът, живея с вяра в Сина Божий, който ме възлюби и предаде себе си за мене. Не отвърлям Божията благодат, защото ако чрез закона се е оправданието, тогава Христос напразно умря. Амин. Амин. Така, апостол Павел се описва тук, али неговото повярване, неговото срещане с върховните апостоли. И ние дърво от време да си сравняваме какво проповядваме, дали сме се отклонили от евангелската истина, дали не сме си избрали само това, дето ни харесва, а от това, където ни изобличава да се отклоняваме от него, или проповядваме човешки учения. И така, да не би и ние да изпадаме по някой път в лицемерие, като нали, какво може да се случи при нас. Може да се случи да отидеме и да слушаме евангелска проповед. И след това, ако сме православни християни, отидеме и слушаме евангелска проповед. И след това да лицемерничим и нещо да говориме или да сме настроени срещу евангелските християни пред православни. Това се нарича лицемерие. И обратно. Когато Бог ме прати да изоблича един пастир от 50-та на църква, той се ядоса и вика: ти ли ще ми изобличаваш, бе? Ти си ходил при баптистите. Ей, какво като съм ходил? Какво като съм? Аз съм ходил и пак мога да отида. Когато Господ ми каза чрез тия двама ангели в този сън да отида в църквата Света София да се моля за болните, и тогава Бог и цари Здравка, Ксения, Снежана, а там един човек имаше с целите му рани, краката му беха в рани от екзема, Бог и цари и други. И когато сестрите от доктор Лон научиха, че Петър Велев е влезнал в Света София, почнаха да говорят и аз ги чувам, нали? Петър Велев е отпаднал. Той е влизал в православната църква. Ау, влезнал е в православната. И сега аз трябваше да се правя, че аз не съм влезнал в православната. Нали? Какво е това? Това е лицемерие. Това е лицемерие. Да се прави. Какво като си влезнал? И една сестра, доктор Лонг, много наперена беше такава. Вика, отидах, срещнах, вика, епископ Антони на площада пред и му казах: да се покаеш. Той се усмихне. Не строго. И ни каже: е, но ние там на пейката да се покаеш. А, да ме набият, вика. А, значи аз няма да те набия, нали? Съм епископ. Кротичък човек. Да се покаеш. И тя ми го казва след това и ми разправя, а той ми каза: а ти, викам, що не отиде да кажеш на ония? Ми тия, вика, там са някакви хулигани и ще панат да ме набият. Като си тръгнала да говориш да се покаеш. За какво да се покае епископ Антони? За какво? За това, че е бил в затвора, за това, че са го тормозили заради вярата, за това, че са го учили на една джипка и са му казали: караме те за Сибир. Подписвай тук, че се сътрудиш на Държавна сигурност. И той не е подписал. И той е Бончо Асенов, главния вербовчик Държавна сигурност, като го питат за Антония: абе, той не е пред нещо. Той не иска да разписа. Значи той, дето не иска да разпи, той не е добре. Ама така ще говоря за нас.
не сме добре. Нали? Не сме добре. Уважавам, нали, той е покойник. Кой? А архимандрит Серафим, който беше в руската църква, нали? Но когато Бог, не е Петър Велев, когато Бог и цари, Здравка, Дигная, парализирана, лекарката й каза, остават 4 дни живот. Ксения спеше на колене и на лакти, е така. Целият гръбнак ушипен и рамени се стави в страшен артрит. Лекарите каза, много си закъснял, не мога да ти помогне. Гимнастиката бе било ужас там, нали, искала с разни гимнастични упражнения да се възстановява. И когато те отиват и го казват на архимандрит Серафим, той казал, кой се моли за Петър Велев? Нема да го поздравявате, той не е православен, нема да говорите с него, той не е православен. Оние викат, той е странно православен, той не е православен. И те идват и ми казват, ами какво да правим сега? Архимандрит Серафим каза да не те поздравявам. Ами викам, това е ваш проблем. Нали, аз, мен няма да ме боли, ако вие не ме поздравявате. Минавате покрай мен и си заримена. Няма да ме боли. Те мислиха и по едно време. Ами, Ксения, сетих се, какво? Ще те поздравяваме, ама на него няма да му казвам. И това е лицемерие. Ще те поздравяваме. Защо се плашите, бе, хора? Ма защо се плашите? От кого се плашите? Не го поздравяйте. Ми добре, не ме поздравяйте. Нема проблем, не ме поздравяйте. И затова искам да бъдем свободни, да отидем в католическата църква. Искате ли един ден да отидем в католическата, да влезнем там, да служим и да слушаме какво правят, да видим, че те са наши братя. Че те се молят на нашия Год. Но няма никакъв проблем. Че нали, на нашия Год. Трябва да говоря истината. Сърдеца ли сърдеца, аз трябва да съм должен да говоря. Епископа на тая католическа църква с източен обрат, Христо Пройков, ме покани да отида да се помоля за него, защото много го болели колената. Там хората ми казаха, че той вика по цели нощи се моли, на колене, моли се там в една малка стаичка, отидах аз там и вика болят ме колената, чух, че се моли за болни, да се помоли за мене, аз му казвам, ама пише тук Библията, че по-малките се благославят от по-големите, а викам, ти си епископ, аз съм мирянин, вика, пред Бога не се знае, ще видим тогава кой голем, кой малък, не се знае кой голем, ние не знаеме, некои патриарх или папа, къде се намирали некои и да не говорим. Нали, нито ги обвинаваме, нито осъждаме, длъжни сме да ги почитаме, но не се знае. Бабулев, вие сте чули за него. Пристигай ми, звъни след няколко дни. Брат Петре, Господ ми каза, че ти станал католик. Това не съм, бе, Бабулев. Не съм католик, бе. Ама не хода на църква католическата. Ама влезнал съм, влезнах там, ходихме с Лазар и Антонио, един от Северна Ирландия, католически свещеник, но с дарбана и церени. Обаче с такава дарба, като на тоя Бенихим. Хората падат там, на земята. И ние сме там в църквата, Лазар, брат Лазар, го знаете, нали, дето ми се разсърди, нали, че съм казал, защо сте издали мирен договор, нали, с тая снимка там на децата на Бога. Отиде там и той го така, пипна го и Лазар се просана, това е лъжи. Излезна Антонио и него пипна го, бутна го и той лъжи. Отидах аз, обаче аз застанах малко така, нали, тренирал съм бокс на времето и съм ми казали, ако си така и те ударят, падаш веднага. Ако си малко назад, можеш да се върнеш, да се огънеш. Останах така,
Това ме бута, аз се огърнах, така и се. А вика, отпусни се, не, отпусни се, те му. Ама ето ме, апостол съм. Бота ме, отзад двама ме дърпата. Ме. Да, и не паднах. Другите се натъркаляха там. И сега ги питам. Те са уговорени. Абе, брат Лазар, какво жива ти сега, като те бутна и като лежат? Нищо. Е, защо лежиш на земята? Ми не знам. Ама и като си паднал, ставай веднага. Защо лежиш на земята? Антонио, какво е жива? Нищо. Е, какво е това нищо? Да паднеш назад, да направи някакво чудо станало. Нали? И това сме години, аз Антонио и сега ние сме станали католици. Абе, брат Бабулев, не е верно, бе. Излъгали са те тия? Не, не, мен Господ ми каза. Ей, Господ ми каза. И знаете ли какво станало? Почна да му се явява съпругата му, която е починал. Брат Бабулев, не може да ти се яви сестра Рай. Не може, разбери. Забранено е в такъв Вселенски събор да не се говори с умрелите. Може да ти е баща, може да го сънуваш, но не може да дойде и да си говори. Не, не, нощно време, вика, тя идва и ние си говорим. На Пламен, да. Майка му, ти я знаеш. Да. Мъжа ми, вика, идва нощно време, бутне ми и си говорим нощно. Сестра, вече не може да си говорите, това е нечист дух, бе, разберете. Бабуле, това е лъжлив, нечист дух. И много хора се съвлазниха, Баптистката църква специално, нали, той там ходеше. Вика, брат Петре, моли се. А защо? Защото са му казали, иди му кажи на Петър, че е станал католик. Бог не му е казал. Бог не може да му каже, защото Бог знае, че аз съм християнин и не съм католик. Но имам свободната воля да отида в католическа църква и да се моля заедно с тях. Да отида в баптистката, да се моля заедно с тях. В православната, да се моля заедно с тия. И те са мои брати и сестри. И те са мои брати и сестри. Да, мисълта ми е, да не лицемерничем. Защото пред Бога това е лицемерие, когато ние сме ходили в католическата църква и като ао ти стана, ао така ли, ао, и да живеме по страх и под робство, по каквото и ще да е робство. 50-то православно католическо да бъде свободен. Към свобода ни е призвал Господ. Към свобода ни е призвал. Но аз имам убеждения, такива убеждения. Роден съм в православна църква, кръстен съм в православна църква, признавам служенията в православната църква, но посещавам евангелски църкви и се насърчавам. И там в тези евангелски църкви съм видял неща, които православната не съм ги видял. Изцерения, ето ти, изцерения, които... И вижте как реагират. По същия начин, затова ви казвам сега много да не приказвам и за тия, където Панчо предложи, защото реакцията ще бъде точно обратна. Запомнете ми от опит, ви казвам. Аз съм се чудил защо 7 годишно момче е толкова големо. Няма в Самоко. Проговори. И когато цялата църква се радва, ръководството на Конгрешанската църква изпрати Митко Шишков, не знам дали го знаеш ти, дали го знаеш Митко Шишков, дойде дома и казва, духовното ръководство са решили, ти повече няма да пропадаш в Конгрешанската църква и няма да ходиш в Самоков. А, викам, Самоков, не мога да ми забрана. Ама не, ти си член там, викам, аз не съм стал член. Ама те сте записали, вика, член в Конгрешанската. Ма викам, те мога ме пишат къде си искам. Аз ще си хода в Самоков, когато си искам. А това духовно ръководство не е духовно, то е църковно. Да. Защото ако беше духовно ръководство, това ръководство щеше да се радва на това момче, че е проговорил. А вие какво место да се радвате, забранявам ти. Нема да ходиш там, нема да проповядваш. Нема да. И затова и минали път ви казах, от там, Бранко, ела, щом от там те гонат конгрешалите, ела в 50-та. До тия 50-та една-две недели проповядвам и едно момиченце, сляпо. Само че то е било
такова. Не е било сляпо, а майка му го е проклела, проклела го и то ослепел. Майка му е казала да ослепеш, това момиче ослепел. И ходеше там, не можеше да вижда това. Това момиче прогледна. Молихме се за него, оправи се. Е, майка му имаше, имах едно видение, че майка му краде. Защото много хора си мислят с кражбата, ами ние си взимаме. Ние си взимаме, нали, от държавата. А тя работела в учебна станция на ВВС. И аз виждам една касетка пълна с такива луканки. И питам майка. Лъците ядат ли луканка там? Ами по разкладка имат, ама не ядат. Защо? Защото луканката ние с домакинката си я продаваме и си делиме пари. Викам, детето ти няма да прогледна, докато не спреш тая кража. И тя каза, ма ти не знаеш какво е без, да, човек да е без работа и, ние, и ето тя е сляпа, тя не може да работи, дава ти някакви малка пенсийка, а пък домакинката ще ме намрази, ще ме изгони. Викам, избирай. Или луканките, или детето ти да прогледа. И та избра. Нема повече. Казала е там на домакинката, до тук с луканката, аз няма да взем тия пари. И разбирате ли какво носят тия пари, крадени? Проклятие. И това, момиче, прогледа. Ние се молихме дома у нас за него, Пламен имаше видение, че ще прогледне черно-бел. И точно така. Нали, тя каза, че вижда черно и бело, цветове не може да вижда, но след известно време видя и цветовете, като за първ път ги видя на връзката на пастир Бранко. Синьо и червено. И знаете ли какво стана веднага след тази история? Забраниха ми да ходя в 50-та църква само хубаво да пострадам. Защото съм казал, че Дева Мария е Света Богородица. Ма чакайте бе хора, пастири, Исус Христос Бог ли? Не Бог е. Кой го роди? Бог го роди. Така ли? А като човек тук на земята кой? Е Мария. Е Мария го е родила. Кого е родила? Бог Исус Христос. Той е бил 9 месеца в нейната утроба. Къде се е произвела неговата кръв? Която уроси кръста. И благодарение на която аз съм християнин и вие сте християни. Къде се образува тая кръв? В утробата на Дева Мария. Абсолютно една и съща. Не може, тя не е Богородица. И за тая дума си съм нарекал Дева Мария Богородица и забраниха в 50-та църква да проповядвам. Вие разбирате ли какво става? И сега, аз за да ми дада да проповядам, ще лицемерница и ще кажа, добре, значи няма да казвам, че тя е Света Богородица, никога няма да казвам, че тя е Мария и така ще ми дадат да проповядам. Кога? Когато стана лицемер. Тогава ще ми разрешат. Идва Улф Пекман. И сигурно сте чули за този пастир, айде да не казвам имената им, защото все пак да не ги споменаваме, прави една голяма евангелизация, мисля в Люлин беше, в един голям салон. Отиваме ние с Димчо на евангелизацията, влизаме вътре и на всеки стол е написано с големи букви. Или Мария, или Исус. Или Мария, или Исус. Или Мария, или Дева Мария ще вярваме и ще я почитаме, или Исус. Ако почитаме Исус, нея не трябва да я почитаме. И ние си тръгнахме. Викам, Димчо, ти може да останеш, но аз тук на такива конференции няма да останам. Няма да останам. Нали?
А пастира много ме уважаваше, молили сме се с него заедно в зъбчето тук за болни хора. Уважавахме се двамата, но не мога да се съгласа да се безчести името на Исус Христовата майка. Богородица, ето тук го казвам. Тя е Богородица, защото Исус е Бог. Правете, хулете ме, правете каквото се искат. Богородица родила е Божия син, родила го е. И некоя друга жена може да се сравни с нея? Не може. На вратата на Бачо Киро едни сестри ме спреха и ти, какво си говорил Богородица? Тя е една от нас, вика. Тя е една като нас. Ау, така ли, вика? Вие сте точно като нея. Много са се въздигнали. И една мила сестра, тя идва и при нас и сега. И тя може да го потвърди това, което ви казвам. Знаете ли кога станете като нея? Кога? Като заченате, без да сте докоснати от мъж. Тогава и като вашия син умре на кръста и на третия ден, или умре, айде от катастрофа, и на третия ден вашия син възкръсне и оживее, тогава ще бъдете равни на света Богородица. До тогава викам си на легите парцали. Ама не, ти си горе. Ами говорил съм, ето говоря. Айде, обесете ме, че Дева Мария е Богородица. Обесете ме. Но мисълта ми е, сега, ние се молим за тия, аз вярвам, че тия хора ще бъдат изцерени. Но ще има голема съпротива. Разберете, Сатана организира. Когато започнахме ние Първа евангелска да се молиме, там имаше една тетрадка, около 100 души беха изцерени от най-различни неизлечими болести. 100! И откраднаха тетрадката. Тетрадката стоеше там и откраднах. И тогава той ми извика и каза: ви сега, брат Петре, вие сте разкъсали фронта на дявола. В Първа евангелска сте разкъсали фронта на дявола. Той сега ще организира, ама ще мобилизира всички негови сили в 50-ната, в православната, католици, други, държавници. Всички ще ги мобилизира срещу вас. Запомни ми думата, това, което ти говоря. Той ми го каза, Димитър Тодоров беше ослепял вече, стар, тек ме покани и то стана. То стана. Извикаха ме в Държавна сигурност, има тонуси против вас, не от конгрешанските църква, а от други, друга деноминация. И аз му казвам на тоя вербовчика главния, аз знам откъде са тия тонуси, защото бех сънувал сън. Сънувах сън, че господин Цветков, главният специалист в Комитета по вероизповеданията, се намира канцеларията на Педизиатната църква, пастирите му казват да се забрани там това служение на Петър Вел. Защото нашите пасоми от тук отият конгрешанство. Техните пасоми. Те техни ли са или са на Исус? А ние не искахме там да идват хората. Ние им казваме, откъдето и да сте, молиме се, отивайте си във вашите църкви. Отивайте си там. Идвате тук, молиме си, че отивайте. Не искаме да ви правим ни конгрешани, ни православни, ни католици. Само се молиме за вас. И аз го сънувам, че той излиза там, отива Пето районно, преди мой съученик Никола Ангелов. Никола Ангелов беше шеф. Познаваш ли? Полковник Никола Ангелов, той е мой съученик. Ние сме учили един клас. И той беше началник на Пето районно и му казва да се забрани служението на Петър Велев. И той се обажда в Държавна сигурност и тия ме викат и казват, това събрание ще се забрани. Ще се забрани. Защо бе, хора? И чуйте какво казва Румен Николов, майор Николов. Ние не имаме нищо против, това негово изказване е записано. Бог го е записал. Стига болните да оздравяват, ама ние не вярваме, че оздравяват. Нали? Стига болните да оздравяват, обаче вашите братя искат да забраниме това събрание.
А те ни държаха 3 години там да се молим. По време на комунизъм. Те ни държат. А всичко се знаеше. Имаше хора, 10 души, Бог ми откри на сънце, 10 души от държавна сигурност имаше на нашето събрание. И аз му казах, имате 10 души. Вика, точно 10 са. Точно 10 са. И вие си ги имате, тия хора да ви информират. Но ние трябва да се покориме, нали, трябва да изпълним това, което другарите от милицията искат. А то не е от милицията, а е от канцеларят там. Нали, откъде? Защо бе хора? И вкараха Димитър Куличев в затвора, срещу мен направиха 5-6 опита да ме ликвидират, две автомобилни катастрофи, няколко пъти, две само се опитаха да ме, а няколко пъти ми източват маслото на авията там, има карах една авия, източено е спирачното масло. И аз съм сутринта, източиха ти маслото, спирачките внимавай, отивам, няма, натискам педала, той идва подолу. Ще тръгна, ще излезна и знаете какво може да се случи без спирачки. Оправих си спирачките и няколко пъти става в Козлодой, там поснаха ток на таблото, дето работех. Та в Мездра се опитаха да ме отхлъзнат. Та на други места и накрая, естествено, вкараха двамата братя в затвора и така нататък. Мисълта ми е, щом Бог заработи, дявола се мобилизира и иска да спре пробива на проба. Там е пробит проб. Когато едно дете няма проговаря, когато едно момиче сляпо проглежда, когато две парализирани жени стават от леглото, когато две тумори в главата изчезват туморите, там фронта е пробит. И дявола струпва силите си там. И затова сега тия нужди, които са пред нас, Вили Стоянова, защото официално 10 души, когато Виктор Вирчев го погребаваха, тази болест е неизлечима, тя е неизлечима, тя е неизлечима за докторите, нали? Аз признавам, че се подхлъзнах, като ми каза, нали, Вили, че така е казал доктора, колко дни остават, колко месеци остават живот. Към той, вместо да насърчава болните, ама може би е прав, по-добре да им каже, да се молят, да се покаят, или да бъдат изцерени, или пък да се покаят и да се спасат. И затова аз съм уверен, че Вили Стоянов Бог ще изцери. Аз вярвам, че Мариан, раната ще се затвори и вярвам, че ще стане от леглото, защото той е лежал 18 години, хора, 18 години труп. И когато отидахме, сега 18, но ние, значи 15 години е лежал без да мръдне. Когато отидахме в Велико Търново и се помолихме над него, в наше присъствие той се завъртя на една страна, на друга страна, зарадва се и тогава жена му: о, ти си могъл да се обръщаш, да се правил, да не можеш да те обръщам и ние да се мъчим. Разбирате ли, че хората гледат и не вярват? И той се надигна, но заради една книга не може, разберете. Тук има изговорени проклятия. Ако някой ви проповядва нещо по-друго от това, което ние ви проповядвахме, казва апостол Павел към галатяните, първата глава, анатема да бъде. А не може човек, който е под анатема, да бъде изцерен. И ние му казваме, дай ни тая книга, бе, на Дънов, Петър Дънов за прераждане. Дай тая книга да има... Не, тя е един много важен мой приятел, какво ще стане? А когато му казахме, ставай, той се надигна, надигна се и стана прав. И после падна. Не дава книга. Ако беше дала книга, тогава ще да стане.
И тази книга, защо? Защото пада веднага, той е под проклятие. Няма прераждане, моля ви се, запомнете. Ето, моята сестра се премира. Ти много ли си сигурен, че не имам? Аз сигурен съм, защото пише в Библията. Не и на една роднина там на мъжа и братовчетка. Тя, нали, Бог да я прости, почина. Захарина, не Захарина ми, както се казваше. Една от най-добрите преводачи на България, от английски на такава художествена литература. Преводачка, много добре знае английски, отлично. Пепо, ти много ли си сигурен, че няма прераждане? Абсолютно си. Защо? Защото ако има прераждане, няма, няма възкресение. Ако има възкресение, няма прераждане. Не може, има възкресение, бе хора. Не може, защото е записано тук в Библията, в посланието към евреи. На човека е дадено един път да умре и после със край с тия прераждане. И затова аз съм уверен, че Мартин, ако изхвърли тая книга и ако скъса с тия около такива дановисти, Господ ще го дигне и него. Но ще има съпротива. Веднага дявола мобилизира хората. Мобилизира хора между нас, между християните. Нали? Махай го тоя, говори, че Дева Мария Света Богородица. Махай го тоя, говори, че Исус Христос немал брата и сестри, докато тук братята му не вярваха в него. Нали? Намират стихове от Библията и почват с стиховете да те атакуват. И затова, Господ, да се молим за тия хора, молете се, без много да приказваме, като стане и царението, пак не дейте много да приказвате, защото когато Петромир там в тогава по това време, 80 и коя беше и четвърта или беше и трета, Петромир дойде, 80 и там трета беше, и ние се молиме за него. И аз му казвам така, над него съм казал, в името на Исус, Сатана, ти си излагал този човек, ти си дошъл и си го обладал. Той наистина е сгрешил, извикал е, Сатана е ела да се разберем и ти си дошъл, ама си дошъл и си го обладал, сега да го мъчи. В името на Исус, напусни! Той замахна да ме удари така, десника му мина по край на цъни. Махай се, напускай Сатана! Напускай! О, лошо ми е! Става нещо, става с мене, ще повърна! Давай, сестра Мария, донеси един леген, напълни легена с бяла пяна. И казва, тук чувствах в гърдите нека грамадна тежи. Сега съм свободен. Сега съм свободен. Дявола ще ги настрои. Те не разбират какво правят. И отивам в неделя на Бачо Киро и брат пастира казва, някой гони ли дявола, гони ли бесове в Конгрешанската църква, да изгонят бесовете от себе си. Веднага има докладване. Веднага е докладване, но и веднага е реакцията, да изгонят бесовете от себе си. Сега аз се ядосах тогава, като чух, викаме ви, казах ви, не казвайте ви хора. Не. Обаче си помисли, Господи, този демон, дето е мъчил Петромир, той е заре, нямам се, че каза, мина, Бог да го отива. Само една нощ да го помъчи и после го освободи. И следващата неделя той, брати и сестри, страшно нещо е да, ви, да те мъчи демон. Страшно нещо е. Цяла нощ ме е мъчил един демон. Защо? За да видиш. Защото ние нямаме милост към хората. Аз сега си мисля за моето разболяване от брохоплемони и болките ми в краката. Значи аз го изживях това, нали, тия болки. И сега, когато Маргарита ми говори за болки в краката, аз си съчувствам. Ако аз не бех боледувал никога да са ме болели краката, аз ще казвам, аре, краката болят сега, какво се занимаваме с твоите краката? Разбирате ли?
Затова Бог допуска некои. Ние да го изживееме това. Та после тия хора вече има 3-4 души, които казват, че ги болят краката и аз ги разбирам, защото мен ме болеха по същия начин. От тук надолу все едно кости, стави ме болят. И затова им се чувствам. И затова сега като ще молиме за тия, молете се, но много не приказвайте, защото дявола веднага ще мобилизира контратака чрез хора, които са в църквата. И по ние по този начин виждаме кой на кого служи. Дори някои без да се усетят, че вършат тая работа, ами самия аз се разгневих, добре, че Господ беше дал сън на брат Патриков, че се пързалям, и аз се пързалях в това първо, че се разгневих на докторите. А защо се гнева на докторите? Те казват истина. Така. Те казват на Мариан. Това, което знае. Тая рана не може да се свие. Бърка с двете ръце в раната до китката и чисти вътре. Представете си каква рана има на бута, той е отзад. Е такава рана. Тя не може да се свие. Обаче аз знам, че може. Защо? Защото за тех, за докторите не може, но за моя Бог може. И аз съм уверен, че ние ще получим информация от Мариан, че раната се е свила. И ще дойде време, когато той ще се изправи. Ако ние вярваме и не се колебаем. Да. То ще стане, защото Бог го върши. Не аз. Аз не мога да затварям рани. Представете ли, такава рана аз да я затворя. Не мога да я затворя. Доктора казва истината. За човеците това е невъзможно. За човеците е невъзможно да бъде изцелен човек от рак на панкреас. Туморно образование на панкреас. За човеците е невъзможно. Но за Бога е възможно. Защо? Защото моя баща беше изцелен. Моя баща беше изцелен от рак на панкреас. Но дай Боже да не е така, но медицинската сестра от селото я сънувах, че оп, е толкова стане. И затова се обадих вчера, жива ли е, жива ли. Може би тя му е дала този аналгин хенин, за който аз казах на сестра ми да не му дават никакво лекарство, защото това ще коства живота му. Той сега е изцелен, нали, почнаха да идват, чичо ми дойде. Чудо стана, почна да яде, баща ми се изправи, болен от рак на панкреаса, 3 месеца лежи и не може да мръдне, изправи се, почна да яде, каза ми да му правя 4-5 пъти на ден сок от, да му меля там сок от ябълки, от плодове, от моркови, от други работи, вика, това ще ми даваш по 5-6 пъти на ден. И изведнъж, ох, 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 и докторът каза, спукал се е панкреаса, аналгин хинина, и оттам е проблема. Но Бог не й прости, дано да не е виновен, дано да не е, защото сега, когато аз съм казал, аз съм кой съм, аз никакъв не съм. Нищо не разбирам, тя е медицинска сестра или тя е докторка, тя знае, ще му даде и ще го умори. Но когато Господ каже нещо, изпълнявайте го. Изпълнявайте го. Сега ние ще се молиме за едни хора тук. Мисълта ми е, не се плашете от никой. И от патриарх, и от владика, и от епископи, и от пастири. От никой не се плаши, когато си убеден, че ти постъпваш според Божието Слово. В противен случай ставаш лицемер. В противен случай ти си убеден в едно, а вършиш друго. А вършиш друго. Де и твоя колега загина така от химиотерапията, когато беше изцерен и след това бяха му казали да не би да има някоя клетка. Някоя клетка, ме той има клетки, бе, има клетки. Ето, направете си изследване и ще видите колко процента има ракови клетки във всеки човек. Във всеки човек. Да нема некоя ракова клетка. И ние с Димчо му говорим. Димитре, моля ти се, не отивай на тази хима. Абе, моля ти се, ходиш ли? Ходам. Спиш ли? Спа. Ядеш ли? Ям. Пиеш ли?
тия. Нещо имаш ли проблем? Не. Боли ли те нещо? Не. Не отивай, моля ти се на тази химиотерапия. И сина му стои там на компютъра, ние сме до леглото му. И той се обажда. Вие много го насърчихте, баща ми. Много го насърчихте, момче. Ама той се обажда. Знаете ли какво пише в Google? Какво пише? Химиотерапията е голема работа. Викам, това е лъжа. Това, дето го пише в Google, е лъжа. Никаква голема работа. Нищо не правя с тази химиотерапия. Само трябват хората. Ема, удължават им по някакви месеци живота. А удължават. Не го удължават. Баща ти да ни послуша, ако иска да живее. Жена му за болекар. Димитре, не отивай в химиотерапия. Не. Аз ще отида да съм спокоен, да няма ракови клетки в мен. Димитре, в Атон има монаси, които имат по 3-4 видове рак на телата си и живеят по 50 години с този рак. Това не е верно. Абе, слушай ме, аз съм цел за тия монаси, които се седат там, ракови образования и живеят. И живеят, дедей, а ти сега някакви клетки ще търсиш. Някакви клетки. Добре, отидахме си ние с Димчо и след 3 дена сина му се обажда по телефона. Чичо Петре, какво? Татко почина. Какво стана? Ами от химиотерапията някакво голямо възпаление станало и сърцето и краки. И сърцето не е издържало и край. Сега, питат ме тук за инжекциите, дали да се вакцинирам. Ще се молиме за Алис, братовчетка на Розалия. Отива да изложат вакцината, слагат и вакцината, след 2 дена се разболява от коронавирус. Не, пневмония. Бронхопневмония, не е корона. От бронхопневмония. А Елия се обади, нейният брат му слагат вакцината и след 2 или 3 дена се разболява от коронавирус. И сега е Пирогов и е на такова диша. Моля ви се, момчил се казва, молете се за мен. Между другото и мъжа и пол на Алиса е болен с пневмония. И той е болен брошен. И е на командно дишан. И сега, Елия попитала моята лека. Възможно ли, понеже тя се обадила, Петър Венев не се обажда, какво става, жив ли е? Какво става с него? Ами вика, не се обажда, защото е добре, здрав. Що ме е добре, нищо. И тя попитала. Ама така и така, с брат ми, възможно ли е това да е станало от вакцинацията? И тя отговорила. Лекар, възможно е, защото една наша лекарка, ендокринологка на 45 години, като изложиха вакцината, вика, и тя след 2 дена се разболя от коронавирус. Възможно. Тя, аз не ви казвам, не се вакцинира. Това е ваше решение. Но аз ви казвам, 1, 2, 3, какво става? Не са, повече са. Аз за тия знам, за другите не знам. Аз говоря за това, което съм чул. След първото поставяне на ваксина, колко дни там, 10 дни или 15, трябва да минат, за да има 50 на 100 покритие. Ама защо? Една вакцина, втора, трета и така. Защо ще си вкарва жива зараза, ако не си бил болен? Ама не знам това, друго, аз не съм доктор. Не ме питайте, понеже ме питат Боремира Ценка да се вакцинира. Викам, не знам бе хора, аз не съм доктор. Но това, което чувам, ви го казвам. Здраво, той се вакцинира и не се е заразил. Той се вакцинира. Той се вакцинира. Ето, вакцинирал се и няма проблем. Но това боледувал преди това, имало. Ама Господа го пази.
Всеки случай е различен. Значи за сестра Розалия, двамата и близки, съпруга ѝ се казва Пол на Алис. И той е в COVID отделение и тя е в такова отделение на кислород в момента. Така че имаме тежко положение. Сега дали са заразени или не са, това е... Дали е помогнала ваксината? Няма какво да коментираме. Няма да го коментираме, но ще молим за Пол и за Алис. Да. За Бог да ги и за Момчил. Това е брат на сестра Елия. Да. И сестра Петка от Добрич каза, че Мирослав е написал собственоръчно, е това нещо, даже отдолу са сложили книгата Изцеление чрез вяра. Ако разрешаваш да го прочета. Господи, съжалявам за греховете си, греховете, които съм сторил. Моля те, прости ми, помилвай ме, благослови ме и ме изцери от коронавирус. Мирослав Ангел. О, ми то ли са от коронавирус? Еми ето. От брат Мирослав е? Друг Мирослав от Добрич. Мирослав от Добрич. Аз помисля, че Мирослав Добрич. Не, не, не. Добрич. От Добрич, да. Добре, ще молим и за него. Кажи, може ли да свидетелствам нещо? Чакай, Панчо. Аз исках да кажа, че вярно е, че се вакцинира, но пак ще ви припомня, че аз прекарах COVID и затова благодаря на Бога, че той тогава ми помогна да оцеля и ме цели. Така че, нека всеки да се замисли. Тие, които не са имали досег с болестта, да благодарят на Бога, че ги е закрил. А тия, които са се срещали, да благодарят, че ги са оцеляли. Това да. Че е така, я благодаря, че прекарах бронхопневмония, но там, как се казва, тая лекарка накрая, която ни проверява, казва, то е било COVID. Ма викам, два пъти ходих, правиха ми тук, мъркаха ми в носа, казват отрицателно. Може да отрицателно, но е било COVID. И ме включиха и мене към тия. От тия антигенните ли? Какъв е бил теста? Иска да пива? Не го знам. Втори път отидах и им казах, там искам пак да ми направите, защото тук нещо ми обвинява, че съм прекарал COVID. Какво са правили, малко по-нагоре бръхнаха и на другия ден вика отрицателен. Въпреки, че е отрицателен, писаха ме, че съм прекарал, а бронхопневмония се прекарал. Благодаря на Бога, че съм жив и че стоя тук. Нали? Благодаря на Бога. И Бог да ви пази, и вас, и всички, и този Мирослав от Добрич, се молим и за него. Може ли да дам едно свидетелство? Кажи, пан. Дъщерята на тези Пол и Алиса е била с тумор в главата. Направена е операция, но сестра Розали на мен ми се обади и ми е разказа този случай и каза, че са се молили много и в момента дъщеря има добре. Въпреки операцията, нали, наместили са се доктори, но Бог явно е изцерил. Да благодарим на Бога. Слава на Бога и това е, защото по принцип се счита, че като се отвори черепа и влезе въздух вътре, край. Ама не, ето не е край. Ето? Аз съм свидетел, аз ви казвам. Светла, Пенка, Панталея, не Панталея, Пламен е свидетел за тая Пенка. Бог е цели, тумор, 12 часа тумор, глад и чето. И така Господ е жив и днес ще изцерява и ще продължава да изцерява и ние разчитаме на това, че Той е жив. Нека се помолим за сестра Радка. От няколко дни има силни болки в дясното коляно. Бог да й покаже милост и да я изцери. Амин. Брат Явор, добре, ще се молим. Сега, искам нещо да ви кажа.
макар че понеже брат Христо го няма, но той постоянно в другите събрания ме кара да се молиме за атеисти, антихристи и така нататък. И аз постоянно му казвам, че аз няма, нека той да се моли. На времето аз съм го изживял това и затова ви го казвам. Аз бех като него, бех се хванал на една дума, да се молим за всички човеци. Тая дума има в посланието към, само че не знам кой е първото или второто, към Тимотея. И нека да принасяме молитви за всички човеци. И аз бех си направил един списък от 1000 души, за които ги познавам. От деца, гледам снимките като са ученици, малки деца, които ги познавам. Към 1000 души бех и се молих за много хора. Но реших да си направя да се моля и за политици, тия, които са в Народното събрание. И като се започнах да се моля за тия политици, за които сега брат Христо постоянно на всеко събрание да се молим, а не да се молим за управници, да се молим. Моли се брат Христо, аз няма да се моля. Защо? Ето за това, защото да ви кажа защо. И започнах да се моля. Моля се за Жан Виден, моля се за Първал, моля се за Нора Алания. И както се моля и съм на колене, един ритник ето в този крак. Ама се едно подмолисме изрита, ама толкова силен. И аз се стъписах и спрех да се моля. Какво е това? Не я познавам, Нора Алания. Но дявола е казал, къде се молиш бе? Бе, тя е моя. Тя е мой служител. Да се молиме ли? Така ли пише? Да се молиме за магиосници, за сатанисти, Бог да ги благослови. Но нема да ги благослови, бе. Тук и аз за това съм извател. 101 места, 101 място има, където Бог говори, че ще изтърве нечестиви. А ние да се опоцем и да кажем, Господи, не ги изтръбва и те ще се покаят. Те са от тия магиосници, ще се покаят. Нека се покаят като тия в Ефес и тогава ще ги благослови. Но преди да са се покаяли, няма да стане. Няма да стане и затова, моля ви се, не ми задавайте такива бележки, да се молим за един кой си, който е сатанист или магиосник и Бог да го благослови и да го изцери. Да, така е, Бой, че ти ми задаваш разни, носиш ми разни... Да се молим за тая жена. Вярва ли? Не вярва, ама Бог може. Ама нема, той може, ама нема да изцели. Тя трябва да се покае. Ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. Ама ти сигурен ли, че ти е дадено на теб такова нещо? Еми сигурен съм. Чух, като гръм от небето на сън, ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. А какво казва Исаия? Не кощунствайте, за да не станат веригите ви по-яки, защото аз чух от Господа, Бога, Саваота, че Той е определил унищожаването на цялото население на земята. С мои думи, население на земята. Че Той е определил унищожаването на жителите на земята. Той го определил. Кои ще останат? На много места пише, но ще останат. Некои ще останат, а те ще бъдат прекарани през огън, като златото, и тия, които останат, вече ще бъдат, ще казват, Господ е мой Бог и аз съм Негов син. И аз съм Негово дете. Затова ще мине света през. Сега е време да говорим за народа да се покая, не да го лъжеме. Не се бой, не се бой, няма проблем. От единия край на земята до другия ще има мъртъвци. Така пише в Библията. Има ли ги се? 2 милиона. От Китай, Бразилия, Аржентина, ЮАР и насекъде по цялото земно кълбо. Има ги. Ама защо, Господи? Дяволът го е направил. Нали чухте? Катастрофа не става в града без Господ да знае. Без Господ да я допусне. Без Господ да я допусне.
вчера. Затова спасявайте се, това е спасението. Покаяние. Пазете се от греха, покайте се, не бойте се. Вчера поредния милиардер загина при вертолетна катастрофа. Еми, Бог знае защо е загинал, Бог знае. Сега ние не можем. Но пак ви моля и Панчо го моля, защото е най-близо, най-много се обаждаш. Не ме занимавайте с политика, нали, да се молиме за другаря, еди кой си, за Негово Величество, за президента, за еди кой. Молете си се вие за него, аз ще си се моля за уния, които са се покаяли или които ще се покаят. Кажи, брат. За моята сестра да се помолим, тя е в Ботевград на командно дишане коронавирус. Също, коронавирус сестра му. Сестра ти? Да, във Ботевград. За тия хора се молим. Мария се казва. Мария. Мария. Коронавирус. Добре, и тия, които са тук на списъка, дето съм, кажи, Динке. Аз искам да ви помоля една сестричка, бягаща, казва се Василка и нейния съпруг ми писа в GSM-а, че и двамата са в болница и са болни от COVID-19, да се помолим за тях, Бог да ги изцели, и двамата са вярващи. Много. Да. Така, ако е възможно, Василка, мъже не знам как се казва. Добре, да, за тия хора, които сестра Генка предлага. Василка и мъже. Ами да се изправим. За сестра Радка. А, за сестра Райна. Да, за моя дом, за сестра Радка, просто бъде. Абе, колко годишната? Колко годишна? 94, стара Радка Апостолова. Над 90. 94. А какво е? Ръката ли е боли? Ръката е щупена, след това в гипса. Щупена? Свалили гипса и боли пръстите и подобно. А, сега са свалили. Еми, развижва се сега. Милост за стара Радка. И тук още една Радка. За Димитър Количев, да. Ще го изписват добре, ама добре. Трябва да го изписват. Кажи, Бойке, по-силно. Еудора, да се помолим и Павел. Кой? Еудора и Павел, и ако може и Павел. Павел. Еудора и Павел. Да, добре, да се молим за Павел, много тежко състояние. Господи, слава да бъде на името Ти. Идваме при Теб, понеже Ти си извор на жива вода. Ти дойде да ни донесе живот и живот в изобилие. А врага идва, за да открадне, да излъже, за да убие и да погуби. Молиме Те за тия хора, които ще се... Молиме сега, Господи, покажи милост. Алилуя. Молиме Те, помилвай ги, Господи. Те имат нужда от Теб. Молиме Те, сестра Радка, която има проблем на дясното коляно, болия дясното коляно. Премахни тая болка. Отстрани тая болка от коляното й. Душе святи, Ти си животворящо. Това, което липсва, то може да бъде извикано в съществуване в коляното й и коляното й да заработи нормално, а болката да изчезне. Ето аз изповядвам, че ме болеше лявото коляно. И то дълго време, и сега не ме боли в момента, Ти цели коляното ми, и цели коляното и на стара Радка. Молиме Ти и за Радка Апостолова, и цели ръката й. Тя е паднала и си чупила ръката, гипсирана е, минало е времето на зарастването, но сега, като са свалили, гипса я боли ръката. Моля Те, Господи, дали човек е дете, малко или възрастен, старец, болката си е болка, а Ти дойде, за да махнеш болките от нас. И за това Те молиме, махни болката от ръката на сестра Радка. Господи, ето аз изповядам, че тя много пъти ме е посрещала след служби. В Хаджи Димитър те живееха там, в един блок. И ние отивахме от тях с брат Цецо и с други брати. Тя ни посрещаше, гощаваше ни, радваше ни се.
Господи, моля Те да я благословиш, да я помилиш, да махнеш тази болка от ръката й. Молиме Те за сестра Райна и нейните синове и нейния дом. Господи, опази ги, защити ги, цари ги, освободи ги. Освободи ги, Господи, също и за дома на брат Явор, за дъщерите му. И цари ги, освободи ги, Господи, смили се за тях. Молиме Те за брат Кънчо, за майка му, за брат му. Също имат проблеми, Кънчо го болят краката. Молиме Те за брат Васил, за Мария и Янка от Правец и цари ги, може би те са изпратили тия неща. Моля Те за брат Вълко, Господи и цари го, благодарим и Те за Йоанита, че операцията е минала сполучливо. Лекарите са казали, че операцията е много рискована, запушена артерия към черния дроб. Но операцията е минала сполучлива и Йоанита е по-добре и по-добре. Благодариме Ти, молиме Те и за майката на брат Петко, която е на легло, вдигни от леглото, макар Амин. Те да са далече от тук. Амин. Ти си Бог отблизо и Бог отдалече. Молиме Те за сестра Нора, ниско желязо. Молиме Те бързо възстановяване на желязото в кръвта и освободи от анемията. Благослови сестра Маргарита и цари краката й, Господи. Ето тя изповядва, че след това коронавирус, след това изживяване на бронхопневмонията, двойната бронхопневмония, сега много я болят краката и цари краката й, Господи. Молиме Те за Александра, дъщерята на сестра Богина и цария, възстановия. Молиме Те за сестра Мария с двойна бронхоплемония. Нейният син Яков, молиме Те за него да си намери съпруга. Милост за Йоана и близнаците Йоан и Мария. Карина, благодариме Ти, Господи, имаше опасност те да не виждат, защото са се родили и са били в кувиози, но сега се оказва, че зрението им е запазено. Благодариме Ти Амин. За Йоан и Мария, Карина, за тия дечица, че си им запазил зрението. Молиме Те за Венета, за благополучно раждане. Молиме Те за Минко от Троян, също има болки в краката и цари краката му, Господи. Молиме Те за сестра Райна от Дупница, има ракови образования, мисля, че е в гърдите и ръката, не знам къде са, но смили се на сестра Райна и цария и помилвая. Молиме Те за Мартин, който е с мултиплена склероза. Майка му е болна от бронхоплемония. Мило за тази майчица. Мило за Мартин, Господи. Мило за Катя и Диана от Германия. Господи, нека да вземе правилното решение. Тя работи в болница. Дали да се вакцинира, тя да вземе решението. Ти подскажи какво да направи. Молиме Те за Мариан, Господи, от Велико Търново. Помогни му, Господи, и да чуеме добри вести, че тази рана се е свила и крака му е церен в раните на Исус. Дигни го и цари го и зарадвай ни, Господи. Молиме Те, сестра Вили Стоянова, турно образование на главата на панкреаса. Лекарите вдигат ръце и те казват истината. Това е невъзможно за медицината, но не и за Тебе, Господи. Амин. Защото за Тебе всичко е възможно. Молиме Те, Господи Исусе, стопи това образование от панкреаса на сестра Виолета Амин. И цария Амин. Да започне да се храни и да се възстанови. Амин. Теглото й. Смили се за Вили Стоянова, Господи прости греховете й,
Благодарим те за това откровение, което даде на брат Христо, че имала проблеми с майка и която е преминала преди една година и тя призна, че е вярно, тя се кае сега, иска милост. Амин. Не е вярвала, че толкова много я боли майка, а сега самата тя е изпаднала в това състояние и се кае за това, което е постъпила право майка си. Прости, Господи, ние вярваме, че майка е при Тебе и тя и прощава. Но и Ти прости всеки грех неправда, ако това е греха, покрий с Твоята кръв и цери тялото Ви. Молиме Те за Пенка, която също е болна от рак на дебелото черво. Тя е сестра на бабата на сестра Теодора. Мило за сестра Теодора, Господи, помилва я. Молиме Те, отвори очите й. Ето, тя е сънувала сън. Тя е незраща. Никога не е виждала светлината. Но тя е сънувала сън, в който е видяла в съня, че Ти, Господи, говориш с баба й. И баба й се застъпва за нея. Не знам как те е видяла в съня, когато никога не е виждала човеци, не е виждала образи. Не знам, Господи, тя знае. Но ние те молиме да регенерираш очните нерви, да ги изработиш, Души Святи, защото си животворящ дух. Очните нерви на Теодора да възкръснат в името на Исус. Амин. И тя да ни зарадва, и тя да се радва, а и ние да се радваме. Амин. Господи, молиме Те за момчил, който е на кислород в Пирогов от коронавирус. Той се е имунизирал, но след вакцинацията се е разболял и затова Те молиме сега. Мили се над него. Амин. Изцери го, Господи, умъртви това проклет вирус в него, да умре вируса и той да бъде изцерен, да бъде възстановен за слава Божия. Молиме Те за брат Никола от Варна, има проблеми с простатата на катетъра. Господи, смили се за този човек, мило за сестра Олена, за пълно изцеление и за защита на съпруга й. Милост за Никола, 12-годишният младеж, който е парализиран от детска церебрална пареза. Благослови майка му Мадлена, баща му Никола и сестра му Красимира. И вдигни го, Господи, на крака, да се изправи това момче, да тръгне и да се прослави името на нашия Господ в живота на Никола. Молиме Те, Господи, за сестра Мария, която също е болна от рак на панкреаса. Смили се и церия, за да се прослави името Ти. Молиме Те за Мартин, за нова работа, за изцеление. Той наскоро майка му почина, но му дай твърдата увереност да изхвърли от дома си всички тениски с масонски символи. Молиме Те за сестра Маргарита, оперирана от рак, и церия и нея, Господи, и зарадвай сина и християн. Амин. Благослови Валентина, Тодор, Рафаил и Емануил. Емануил е болен от рак, от диабет. Тези хора беха подмамени и вярваха на братята на Исус Христос и сестрите на Исус, но когато говорихме с тях и им показахме Божието Слово, те се отрекоха от тая заблуда и от тая лъжа. Алилуя. Благослови сестра Ценка и Боримира и синовете, и те се чудят дали да се вакцинират. Моля Те да им дадеш ясно откровение. Аз не мога, не съм доктор, не мога да кажа нито едното, нито другото. Динко и Таня от Стара Загора и целият им дом и род, благослови ги и помилвай ги.
Всичките са пробаледували от коронавирус, защити ги, Господи. Милост за сестра Калинка, възстанови я след коронавируса и цари и кръвта й, Господи, и цария от това заболяване на кръвта й, да бъде изцелена и тя ще прослави името ти в голямо събрание. Алилуя! Господи, моля те за брат Мирослав, който е в Германия. Амин. Изцери го и защити го, Господи. Помогни му да се държи здраво за Твоето име. Той чувства болка, но се чувства по-добре сега. Моля те за съвършено изцеление. Също те молиме за Мирослав от Добрич. Смили се на този човек, болен от коронавирус, изцери го. Спаси го и помилвай го. Молиме те за пълното изцеление на Северина от Пазарджик. За Твоя слава отложиха лекарите операцията, защото видяха, че това образование намалява. Защото ти го унищожаваш и го премахваш. Молиме те отново за сестра Розалия, за Кристина, която много е притеснена поради заболяването на нейната леля Алис. И мъжа на Алис, Господи, които са болни от бронхопневмония и се предполага, че е в резултат на коронавируса. Молиме ти за Милена, болно от паниката, ака в болница, освободи от този страх. Смени се за Йоанна, 38 годишна, с бучки на гърдите, да изчезнат бучките. Смени се на Десислава, Господи, и цария нея и запази, майка и брати. Майка и вразуми, майка и защото занимава с магиосничество. Милост за сестрата и зета на Виолета, благодарим ти, че те са добре сега, като прекараха това коронавирус. Опази ги, молим ти за Цветелина и сестра и благодарим ти, че и цари от на стенката помогни им да си намерят съпрузи. И да се запрузи, и да се задумат. Милост за Димчо и сестра Гергана, и особено за нейния баща Неделин, който се чувства много зле, атакуван от лит духове, катастрофира, но слава Богу, благодаря ти, че колата е помляна, но по него няма никаква дръскотина. Смили се за Йордан и цели краката и говора му. Смили се за Цветанка, майката на брат Николай, и цели ставите, костите, гръбнаки, да изчезнат болките по костите и ставите. Смили се за Николай да си намери другарка в живота, той се отчаял вече. Молиме те за Мариана, незрящата, молиме те за отново за Теодора. Тия момичета, Господи, в резултат на това ще се родили преждевременно и са били в кувиоз и двете не са прогледнали, но ти можеш да направиш да прогледнат и да прославят името ти. Смили се за Светелина, за Валентина и цари болките в колената на Валентина. Милост за Петрана, от Асеновград, изкривен гръбна и пердена очите. Милост за всички нас, които стоиме тук на това място. Помилвай ни, Господи. Благослови ни, Господи. Изцери ни, Господи. И сега те молиме, Души Святи, мини от глава на глава, от сърце на сърце. И нека Твоята сила да протече от Тебето на Господа ни. До петите ни, пръстите на ръцете и краката ни. Изпълни ни със силата си, Души Святи. И нека тая сила да изцери и да премахне всяка болка и всяко страдание. И изцерявай очи, уши, и изцерявай гърла.
премахвай главоболия. И изцерявай, Господи, бели дробове, изцерявай черни дробове, изцерявай жлъчки, изцерявай панкреаси, изцерявай и премахвай язви, гастрити, колити, изцерявай бъбреци, изцерявай генетали, изцерявай и премахвай възпаление на простати, слези, премахвай туморни образования, изцерявай щитовидни жлези, изцерявай кости, стави, жили, мускули, Господи, слава да бъде на името Ти, алилуя, изцерявай кожни заболявания, Господи, помилвай ни, сине Давидов, смили се за сестрата на брат Василий и цария, и цари от коронавируса. Смили се за Иво, благослови сестра Цветанка, благослови Антуанет. Господи, помилвай ни, пази ги, води ги, милост. Милост, Господи, за сестра Пенка, за Слави, Господи, милост за сестра Полина и цария съвършено. Милост за Димитър, укрепи здравето, силите им. Господи, молиме Те за Ели и цария и помилвая. Мило за голямата бойка, за малката бойка. Благослови ги за средната бойка. Благословия. Благослови брат Панталей. Сестра Теменушка. Милост за Христо, пази го, Господи. Милост за Божидар и съпругата му. Милост за брат му Димитър. Там, където е, бъди с него. Милост за брат Тодор и дъщеря му. Милост за брат Панчо и неговия дом. Милост за брат Христо, сина му и дъщеря му. Няма го между нас. Милост за моята сестра и нейния внук. Господи, опази ги. Милост и за Мишо, докарай го до покаяние. Милост за този брат, който не му знам името, идва между нас. Благослови го и помилвай го и цели го, укрепи здравето и силите му. Пази го, Господи. Сине Давидов, смили се над него. Милост за сестра Първолета и сина и Димитър, за Симеон. Господи и сестрата, милост, благослови ги, помилвай ги, пази ги. Господи, и когато всички благословиш, смили се и над мене грешника. Ето, благодаря ти, че съм на крака. Господи, благодаря ти, че изцери краката ми, колената ми. Господи, благодаря ти, изцери ми от брохоплемония. Слава да бъде на името ти. Благодаря ти, Господи, слава тебе. Нормализирай кръвното ми, защото варира ту ниско, ту високо. Моля те да не бъде нито високо, нито ниско, но да бъде нормално кръвно. Слава да бъде на името Ти, благодаря Ти, Господи, слава Тебе. Благодаря Ти, Господи, славиме Ти и Те величаваме. Благослови подобни събрания тук, в този град, в цялата ни страна и по целия свят, където се събират Твоето име. Католици, православни, евангелски християни, защото вярваме, че на всяко място, където двама и трима събрани Твоето име и Ти си там. И затова Те молиме, благослови Тия събрани. Молиме Те за сестра Теодора и брат Павел. Изцери брат Павел, Господи. Изцери кръста му. Изцери гръбначния стол. Моля Те, Душе Святи, намести дисковете по гръбнака му, ако са притиснали кръвоносни или нервни клетки да бъдат освободени, за да престанат болките и страданията му и уросяването на гръбнака да стане нормално. И цари го да може да си ходи на църква. Благослови и сестра му Теодора. Господи, отново Те молиме. За Виолета Стоянова, стопи това образование на главата на Мария. На, на това, бе, как се казваше? Панкреаса. Панкреаса. Да. Враже лукави, не ми пречи на молитвата. Стопи душе святи и разруши делата на дявола
в панкреаса на сестра Виолета. Амин. Болесни Амин. Души, княже на болестите души на рака, умри и напусни тялото на сестра Виолета, вън от тялото й. Твоето образование да се унищожи и да изчезне. Сестра Виолета да дойде между нас и да свидетел. Помилвай Мариан, Господи, и цели го. Раната да се свие и той да се изправи и да дойде да свидетелства. Благослови и свещеника Мариан. Моля те, защити го, пази го, благодарим ти, че той вече може да си извършва литургията без тия таки гостнически, но докара и до спасително покаяние съпругата му презвитерата и неговия син Християн. Милост Господи за Теодора, отвори очите й, да се зарадва тя, майка и баща й, роднините и близките й. И нас ни зарадвай, Господи, защото вярваме, че ти си мощен и силен. Тия очни нерви да възкръснат, понеже ти възкресяваш мъртви Исусе и Отец възкресява, които иска, Отче святи и правени. Възкреси очните нерви на Теодора. Амин. Да прогледне и ние да се радваме и тя да ни радва. Слава да бъде нимито ти. В Твоите ръце се оставяме. Бъди с нас, Господи, с домовете ни, с роднините ни, с приятелите ни и личните ни врагове. Помилвай да се опомнят, да се свестят и да се покаят. И сега, в името на Отца, Сина и Светия Дух, предавам телата на магьосниците, които кълнат моите брати и сестри и мен самият. Предавам телата им на Сатана за омаломощаване, за да дойдат до покаяние, да се спасат душите им. В името на Отца, Сина и Светия Дух. Амин. Амин. Добре, няма нищо. Дрехи, няма. Искам нещо да кажа. Антоне, Христо дарил някакви позиции там на новчето. Тя ми се обади, ти не си видял. Но вие гледайте, брат. Някакви шоколади ли, какви са, ти знаеш. Обаче на плика, аз не знам, тя казва, че предполага, че са от Калбан и не знам откъде. На плика има наредени човеци и на всеко едно шоколадче там, нали, един пред такъв сладкиш, има човек. И той човек е казал така, знаете ли кой е това? 666. А другия до него е казал така. Това са поздравите на Антихрист. Гледайте какво купува. Това е наприка. Антоне, ти извинявай, че ти го казвам. Не си го видял. Знам, че не си го видял. Иначе сигурно ще че да не го купуваш. Ама гледайте се, брат Явор от Америка ми се обажда. Неговата жена е вземала дрешки, те имат малко дете, и на малките дрешки вика на петолъчки, на бебетата. Освен петолъчки, такива череп и кости. Абе на това бебе, това ли ще му рисуваш на бебето, бе, череп и кости? И свърлихме ги, ама ние вика не сме видели. И той виде там на Теодора. То не вижда момиче, той е слепо. Да. И ти е купило някаква блузка и то цялата блузка е с петолъчи. Цялата блузка е с петолъчи. То не знае, то не вижда. Ама тия, които виждат около него вярващите, трещна му казва. Сега тя казва, нали, че е ходила в някаква църква и там някой пастир или къп е казал, след три дни
ти ще прогледаш. Да. Обаче минава, три тя не е прогледна. И вика, какво е това? Еми, и ми кажи кой. Божествен. Лъже пророчество. Да. Лъже пророчество. За съжаление има хора, които са с изцерителни дарби. Бог им е дал сила да изцерите. Те обаче искат да се правят и на пророци. И сега ние сме свидетели, такива хора са ходили при Валентина, след 5 дена ти ще стане, след 5 дена тя умре. Ходили са в Америка, при наши братя на този Тони Стамбулджиев, ти не знам дали го помниш, от Конгрешанската църква, Валя. Валя се казваше жена му, беше приятелка на Тинчето. Той дойде на боли на ливата. Жена, дъщеря ми е болна от рак. Уреждам вече пътуването да дойдеш в Америка да се помолиш за нея. Тони, дай да се свържим по скайпа там. Мирният договор, дъщеря ти да се покая по мирният договор. Ние се молихме за една сестра, която имаше счупен пети пръста и мъжа я носи на ръце. И после дойде в Люни и ние отходихме на гост. По телефона се, не по телефона, по скайпа се молихме се по интернет. Обаче той взима един много голем, известен евангелизатор с изцелителна дарба, той отива там, моли се за дъщеря му и тя умира. Моли се и за Тони и Тони умира. Разбирате ли какво става? И той ме казал, след 5 дена ще я оздравеш, след 6 дена ще умреш, ще умираш, ще оздравеш. Това, което не ти е дадено, не го прави. Нали? Аз съм свидетел на изцелени много хора. Не мога да кажа сега, Панчо, утре Господ ще те изцели. Какво говоря от себе си? Какво казва Господ? Такъв пророк ще бъде изтръгнен и след народ. Ама той е имал някаква да, ама каквото и ще да има. Не се правете на пророци. Ако имаш откровение, нали, за Теодора, и ти каже Господ, след 3 дни ти ще прогледаш. Обаче не прогледаш. Какво значи? Господ е ден. Не е той. Ма не е Господ, разбира. Сега Господ ме подсети нещо. Значи има възможност, преди да си сложите ваксината, да си направите тест за антитела. Ако процента на антителата ви е висок, може да отложите ваксинирането. Това е един сигурен белег, че сте защитени. Това ви го казвам като лекар, защото ми споделиха хора, че са си правили тест за антитела, понеже са им казали, че са от рисковата група и трябва да се вакцинират, направили са си тест, антителата, процента им е много висок и са им казали, не си правете ваксина. Това мога да ви кажа. Вие решавате. То се взима, мисля, че от кръвоносен съд и се анализира кръвта. Така, в началото на молитвата виждам ескадрила бойни самолети лети. Господ воюва за нас. Да. За Радка така имам съмнения, ще го кажа на нея. Няма да го споделям пред цялата църква, затова попитах брат Явор нещо, но ще говоря лично с нея. За Нора. Виждам един мъж, който е изправил една автомобилна гума и с крачна помпа я помпа. Не знам какво ще рече. Ами да не се навива на нещо. Аз горе-долу се досещам, че тя иска да пости, да пости много дни, да пости 3 седмици. И казвам, не се хваща ти си с анемия, се хващаш да постиш една седмица. Защото аз съм свидетел на такива хора, които закъсват.
Аз съм свидетел на такива хора и затова ви казвам, и Панчо ще го предупреда малки, защото и той говори за някой път, се улича никакви да казва. Но имаше едно момче в младеж, това Чокиро, което Господ го освободи от наркотици. И тогава две момичета там, от Бачо Киру, му казва, хвърли всички лекарства. Да не се криви, брат Петър, а да може да стане. Бог, който те е освободил от наркотиците, той ще те пази. А той им каза, моя лекар ми каза, твоя черен дроб е унищожен. Ако ти не взимаш тия лекарства, ще умреш. Но те настояват тия две сестри много време. Хвърли лекарства. И той хвърля лекарствата и умира. И умира. И те двете идват дома и ръвът си вика, тръгвай с нас, да отидем в Пирогов, ние сме уредили, вика там да ни пуснат моргата, да се молим за възкресение. Вика, аз не вързвам тия там за възкресение, защото вие не дойдохте да ме питате мене, да го кажа ли на това момче да хвърля лекарства? Да го кажа ли? Ама нали Бог може? Нали Исус казва, че и възкресява мъртвия? Аз знам, че възкресява. Аз няма да дойда. Вие идете, съберете си цялата там пенсиатна църква, идете в Пирогов, викайте, дай Боже да възкръсне, аз се радвам знага с вас. Но няма да отида, защото сте направили престъпление. И вие трябва да се покаяте. Вие трябва да се покаяте за това, което сте направили. Доктор Хилистев, какви сте? И те отишли и викали, молили се цяла нощ, но той си заминал, честно. И после идва дома, майки. Ти си виновен. Какво съм виновен? Ти си виновен, моите деца да се съвластнат, вики и вече не искат да идват на църква. Какъв е това Бог, дето не е изцелил техния приятел? Не възкресил техния приятел. Той е виновен, да. Аз съм виновен. Да. Затова казвам и това пример. Има неща, които като ги ги знаем, да не ги правим, защото извинявайте, но идите пак там на Бачо Киро на вратата. Ние не признаваме никакво лекарство. Лекарство са отрова. Отрова. Лекарство са отрова. Нали? Понеже брат Панчо е заболекар, брат Панчо и ти не признаваш лекарство там. Вазат ли ти зъб без опойка? Е, не ми вазат. Не вадат без опойка. Не мога да кажем, ние не признаваме лекарство. Не може. Сега, може да не се трови, защото има хора, които гълтат само, четат, нали, от тия тък-тък-тък по това. По интернет, те си по Google. Тия лекарства помагат на това. Те купуват и гълтат и се натроват. И се натроват, защото голяма част от тия лекарства са си химия и отрова. По-добре е да се лекуваме с билки, с треви, както пише Библия. Бог даде лечебни свойства на тревите. Даде лечебни. Дейте дават такива съвети. Това ви казвам за тия две момиче. Те ще отговарят съдния ден, че са убили това момиче. Бог може. Аз знам, че може. Но не може. И аз не мога да дам такива съвети сега. Моревирай в събота и да си съгласиме ли да ни бият вакцини. Това е ваш проблем. Аз не съм доктор, не ме питайте за такива. Аз ще си реша за себе. Вие решавайте за вас. Ето казва Панчо е доктор. Правете си изследване, вижте антителата си, решете си. Той може да ви даде съвет. Аз не мога да ви дам съвет. Аз мога да се моля. Господи, опази ги от коронавирус. Но тук, по-натам, решавайте си. Добре, продължавай. Значи, за Нора казах, за Мариан. Нека мъж е помпа гума. Да, с крачна помпа. Това мисля, че тя се помпа, сега се навива да пости много дни. Не може, тя е с... Може ли нещо? Да, да. Отпусне.
Значи, за съжаление, не разбираме поста какво означава. В такъв смисъл, не разбираме, че преди всичко духовен акт, че е нужно благословение за пост. И основно при нея или при някой друг вредата може да бъде поради това, че е всъщност диета. И когато е диета, както ти го казваш, за човек, който има липси, той ще доведе още липси. Още липси. Да. А когато е пост и е благословен, тогава Господ прави така, че вместо липси да има излишъци от това, което е необходимо. На първо място в духовен план, ама там е нужно покаяние. Много сериозно. Поста не е просто упражнение хранително. Съжалявам. Сега тя на мен ви казва, аз съм попробвала. Ами 7 дни пост съм имала и съм се чувствала много добре. И аз съм го пробвал. И аз съм го пробвал. Но тя не ме слуша и не възме. Защото тя си знае какво се прави, ако иска. Упорите. Господ прави така, че все се отменя. Нещо поста и се отменя. Викам, колко зали пости? Ами не, днес не можах, утре не можах. Викам, не разбираш, че Господ. Ти кара да си ядеш там, да си капаш, везде да си капаш, защото ти си в това състояние, с това желязо 2 и колко е, нормата е 6. Нормата е 6. И сега ще постиш и какво ще стане? Ми може да си умреш. Ама защо ми провокуваш такива? Аз не ти провокувам, аз те предупреждавам. Издейте ми хора. По-добре, постието това е православния пост. Не аз гладно, не аз това, но пък аз другите. Аз боб, леща, други работи, които ги има същите елементи. Ги има и брат Димитър, нали, цял живот, сега 97 години. Слава е вегетарианец. Той не е да е месо, а майка на 97 години. Слава на Бога. Нали, слава Богу, че ето, обадил се, че е добре, писва с болицата добре. Нали, и такъв пост. Като нали, казват Данаилов пост, както Данаил и тия младежи, Здрак се, Здрак е в Демаго, постиха, направи такъв пост. Не, само на вода. Аз имах думи, които се казва да яде продукти богати на желязо. Органичните нужди биват различни. За себе си, например, напоследък имах желание, имах голямо желание, нямам колко голямо да не казвам, да, да спазя православния пост, който виждам като това е мое лично, но може би не само мое лично мнение, че православния пост е много по-стойностен, отколкото евангелския, в такъв смисъл, че продължава 50 дни, през което време трябва да се чуваш, трябва да се падеш отгоре, трябва да се стигнеш и да погледнеш на духовното през тия 50 дни. На първо място. Да, но просто напоследък, след като изкарах и коронавируса, не знам дали и малко и от разглезване, чувствам потребност, органическа потребност от това. Да, не са нещо най-повече. И за това реших пък от време на време в евангелски да карам 24 часа без вода, без сайде. Да. Ама това също бе, колкото да. Ще да е Господ, че го види. Бог го вижда. Един ден пост. Бог го вижда. Нема. И това Бог го приема, като го приема. Също сега, нали, с нощи ни слушах там по тази Пловдивската, някой си там не пустил среда и петък и затова не могъл да влезе в небето. Това не е вярно. Това, ето го, да извинява архипастира, ама не може да се говори такива работи, че някой си не пустил и не могъл да влезе в небето. После е даден наистина да се смириш, да всеки петък и среда и петък всички трябва да постят. Не може някои хора. Ето, нали аз ви четах тук от Иван Златус, други
момента ги чета там в доброто люди. Не всеки организъм е способен да пости повече дни. Един може да пости 20 дни, един може да пости 7 дни, един може да пости. А един, там пише така, а един не може да изкара до залеза на слънцето. Просто не може. Да. И този човек трябва да го уважи, че не може. Не му налага на този човек пост. Нали, такъв пост само го подава. Който може, който може да пости. Бог не е жесток да ни накара сега да я... Не, ни хлеб, ни вода, ни дене, ни нощете. Така е стиловия пост. Ама там имаше проблем. Така е и нега. Там имаше проблем, Господ щеше да ги изтреби. Сега, изверно, има сега проблем в България. Коронавирус. Да постиме, да постиме, като Панчо казва, айде сега да застане ви 40 дена, да ви дойде жизнен. Защото евангелистите, а, поста, ти да, века, па пуш поста. А почете ви я, почете го ви я да види, че веднага идват са влади. Аз съм свидет. Решавам да поста така, както е по-православие. Отивам на работа и идва директор. Мен към ми е роден ден да поеда една бомбона, на вечер. Разбирате? Дявола го праща да ви наруши поста. Защо? Еми защото той знае, се че проба. Поста си има сила. Поста, викам си, взема го пора, тази не поста ще иза. Не, не, искам пред мен да иска. Какво значи? Това е тук, трябва, че някой може да не, да не изкарат и дожаре слънце. По този повод, тие са такъв организъм, който, който има бързо изгаряне, такъв бях още на млади години, когато два часа след като съм се нахранил много добре, вече идем и да вия от глад. Два часа след това, след като съм, след като съм се нахранил. Да, много от хората казват, че бързо изгаряне. Коронавируса, много хора ми се обаждат, нали, от село казват, Димитър вика там, Таня. Ами Димитър вика, добре сме вика, обаче ни е фанал един бълчи глад. Оребина вика един бълчи глад, а друг ми казва бълчи глад. Ама и аз като се оправих от брок от лимонията, ама такъв глад беше ми фанал, то не е хубаво. Бех 7 кг бех свалил. И сега, тук за един месец 5 кг се е качил. Това също не е, не е. Това не е добре за един месец 5 кг. Завършвам си назад кг. Трябва постепенно. Не, не е добре това. Това вълчи глад не е, не е добър. И затова една сестра ми се обажда, вика брат Петър, него, казва ми се за тебе да намалиш храната. До минимум. Намали, кажи му, намали храната до минимум. Да не се плашим, че умрем от това. И аз трябва да я намаля. Значи, като тръгнете да постите, първо се помолете и Бог ще ви каже пости. Тогава поста ви ще е лек. Иначе ще е на сила. Ако ти решаваш да постиш, е на сила. И точно идват съблазните. Ако Бог ти каже пости, няма да имаш никакви проблеми. Може да реши да пости, без да осъзнава, че това, че това му решение е долу. За Теодора, незрящата, виждам една пожарна кола. Какво е една? Пожарна кола. Пожарна? Да. И още нещо ми се дава за нея. За човека не всичко е възможно, но за Бога всичко е възможно. Така, за Мариан. Виждам едно куче, светло кафяло, с клепнали уши. Не е такова изхвърлено улично, чисто е. Нормално, куче си върви така, по улицата. Кучето, ако обчарство... По-скоро е някакво такова, като за лъжи. Да казва Господ, са пази стадо. Издъпи кучета, викай, не гонат вълците, а са станали приятели с вълците.
така за Никола, който е с детска церебрална парализа. Чувам отче наш и символа на вярата. Да се държат здраво. Там уверен съм, че има магиосничество. И майката казва, че не е магиосничество. И заплашва. За тази жена, която Милена май беше, с паника така, значи виждам да светат няколко червени лампи, мигат. Това последователно. Сигурно някакво предупреждение, аз знам. Свето музика. За бащата на Гергана също виждам малко по-различно куче, пак така склепнали уши. Дух. Изглежда. Дух. За Николай, за съпруга, да повярва, че ще намери съпруга преди да я е намерил. Има такъв. Той се е отчаял сега. Не трябва. Така за Пантелей. Виждам, че ръководи взвод и взвода маршируват и си най-отпред в зелени униформите и марширувате по плато. Стегнете се, че ти предстои война. Война, Панчо. Като почнеш да проповядваш, лукавия ще се опитва да ти изкушава, да ти съблазнява. Тя казва за глад или нещо друго. Или ще дойде изкушение, трябва да ги отсичиш, да ги отредваш. За Мария, сестрата на брат Васил. Линейка, на която е пуснат буркана, ама линейката не се движи, стои на място. Стара линейка, като тия старите Волги на времето имаше. Комби Волги. Така за тебе, брат Петре, те виждам. Значи, когато в неделя сме на богослужение в православната църква, свещениците носят едни такива дълги одежди в цвят слонова кост, извезани с различни фигури, нещо такова. Не, цялата одежда, която да. Богослужебна. Да, богослужебна одежда. Много интересно тази Теодора. Запада е сънувала Исус Христос, че говори с баби. Тя никога не е виждала, нали? Не е виждала човек. Ама знанието и се дава. Ама на съде сънува Исус Христос, че говори с баби. И интересно как го е видяла и в какъв образ и в какъв. Нека да я разкажа. За брат Павел. Виждам верижен трактор да върви така по някакви възвишения. Излиза от някакво възвишение, ще се спуска надолу, може би. Жълт трактор, верижен, тази с кофата отпред и всичко. А за Виолета, която е с рак, виждам един мъж да мие улица с цистерна. Цистерна с вода и той държи маркуче и мие улицата. Ще се очиства, явно. Да мие и да чисти организма. Бъдете изобилно благословени. Някой друг, ако има нещо, Антоне, смело! Радка ли беше първата жена, която се чува? Радка, да, да. Една гривна такава като гумена гривна на ръката и в смисъл червена и черна гумена гривна. Да не би да носиш някаква гривна да
нормализира на кръвото. Има такива. Не. Духовно е. Не е материално това. Не е материално. Духовно нещо си сложила на ръката и разчиташ на нещо, което нема да ти помогне. Той има такива подобни, които са против комари, някакви... Против комари имало някакви. Такиви, които от другите имаше ние на времето, където ги слагат с някакви заведения, такива гумени. За сестра Пенка е една ножица, която реже един бял чершав. Така. За Нора имаше две ръце, държат една такава като сребърна монета и я разглеждат, пипат и я разглеждат. Някаква монета. Сребърна. Паричка така. Сребърна паричка. Може да има сребролюбие. Ама не вярвам, няма да не е сребролюбие, но не за Теодора, едно като елипса, обаче половината протича нещо като ток, другата половина няма нищо и сякаш нещо заварява и след това една от тези индийските момичета, като булка с едно, където ги издава. Той ще показва там на телефона си, нали, както окото, дето е зеницата, има такива нерви, едини насам, нали, му се казва, че нервите в нейните очи не са сериозни. Не дези. Няма ги и затова няма. Обаче изведнъж той вижда. Нали, той каза, че вижда някакво пресвета. Пресвета. Така като кът се дири пресвета. И тя, после като я карахме с Димчо, тя ни каза, от време на време ми се пресветва пред очи. Като кът се не църтат, нещо пресветва. Да се молим и тия нерви, Господа ги възстанови. Да ги възстанови. И да изсветне и да си виждам. За това момче Никола парализиран. Една котка, ама такава сякаш се оплашила и много настръхнала. Демонът трябва да го оплашил се. Магиотическия дух трябва да се гони. Полза. Смъмре. Да. За те, брат Петре, сякаш един лък, който опънат, не знам дали е вражески лък, който опънат с една стрела, обаче сякаш отпред стрелата няма остро такова, не знам и. След това един кон, който тръгва напред и така върви наравно надясно, сякаш вижда някаква опасност. Чакай, вижда опасност, отлева от тях. Еми, сигурно ме стрели срещу мен. Аз това не се съмнявам, защото дори ги усещам и да стрели понекога. И да стрели идват от противника, от враговете. Господ да ги смъмре. От друга страна аз уповавам, на Бога вярвам. Аз имах сънища, ще те убия, не знам какво, това ще направя, това ще направя. И нали аз първият път казах, ами като ме убиеш, ти ще идеш в Бада, аз ще отида при Бога, като ме убиеш. Вторият път ти ги като ме убиеш, отида при Бога и там ще се моля за тебе, Господ да ти прости, че си ме убил. Нали, какво можеш да направиш? Какво
какво може да направим? И аз съм на 87-ма година карам и да ме убие, какво ще става? И тия при Бога, аз вярвам, че ще и да при Бога. А пък това е сигурна гаранция, ако ме убие заради вярата, пък ще отида при Бога. Да. Но, заримават се, кълнат, да? Заливат да? Вратите на християните, заримават се с тия глупости и после е воле, какво става. Сега, това ви казвам, мен криво ме разбират хората, а аз не се радвам и специално брат Христо, ама ти като че ли злорадваш, за това, че Милен Цветков е загинал. А аз го видех, когато по телевизора се подигра с Господ. А какво пише във Библия? Бог? Ругае не бива. Става ли катастрофа в града, която да не е допуснал Господ? Допуснал е Господ. Абсолютно е допуснал. Абсолютно е допуснал. И Бог поругае не бива. И особено от такова високо место, на телевизора, да покориш Бога, да си подиграваш или от тамбона, да се качиш, да говориш против майката на Исус или нещо друго и после, оле, некво стана с мен. Ще стане. Не злорадствам, но виждам, че и се изпълнява Словото. Бог поругаем не бива и за мен се отнася. Има и нещо друго. Той с втората си партньорка не е женен и второто му дете е незаконно. Имаш мен това е ясно. Тя е номероложка на всички. Не, третата е. Не знам. Има и трета. Номероложка. Има и трета номероложка. Не, бе, дьоти. Да. Но второто му дете е незаконно, те не подписаха. Еми няма, аз ви казах хилия път. Моли ви се за много мила сестра, нейната дъщеря, не мога да се жена, живеят така. Има дете, 7 годишна, ние се молим за него, защото има да бъдете на бъдение това момчете. Не знам как се казва, че Христо ми беше. И аз се моля, Господи, благослови дъщеря ви, благослови и дети. Ето те са възпрепятствали, не могат да подпишат, не могат да се венчаят, ама живеят като мъж и жена. Помилвай ти и ги благослови. И пред мен е един ли се такъв. И с такива големи букви. И двамата в ада. Черни буквете ти. И двамата в ада. Не мога да го... Дай да се моли, колкото се моли. Що не се моли? Има плудници и прелюбави там. Там отиват. Там какво? Бог им дава шанс. Могат ли да се спасат? Ами могат да разбират. Отиват, подписват, ама имало проблеми. Проблемите си ги настрани. Подписвате, вечавате се, отивате, благославяте, живеете, радвайте се. Но иначе лудниците и преводеите са въпадат. Това е Бог им дава шанс да се покаят. Това е истината. И ние не можем да замазваме, що тук. Пророците пророкуват лъжи, свещениците замазват греха с скал, а началниците вика проявяват нечестиви походи и пророците казват мир. Няма мир. За такъв народ няма мир. Този народ трябва да се покоя. А свещеничка трябва да каже. Пророкът трябва да пророкува. Отидеш в пада, ако ти не престанеш да живееш така. По този начин. Покай се. Отиваш на изпорта. Не бой се, Бог ти е простил. Но така ли? Това, което чуваме, нали че? Може ли жена, която е неразположена, да вземе Господ? По-рано не можеш, ама сега може. Да, да. Може. Господ се е променил. Да? Все едно Господ се е променил. Господ се е променил се. Да. Можеш ли жена да пророкува и да проповядва църква? По-рано не можеш ли сега може. Да, да. Сега може. Сигурно. Сега може, ама не може. Ето, ние ви казваме. Жена може да пророкува. Жена може да стане, каже, видение. Може да разкаже сън. Може да прослави Бога. Че Бог е изцелил, нещо друго, но не може да пророкува и да получава. Забранено.
Вече съм жернообразен. Нали? Да пророкува може, нали? Въпрос. Да. Да не получава. Да не получава, да. Две, има две, едното е за Теодора, а другото е за тия магиосници, дето така се опитват да... Много е странно, а това за Теодора е един бял кръг, бял по края е с черна линия и в външната страна на това бялото и има стърчи опашка от стрела. Опашка от стрела стърчи. Явно стрелата е надълбоко. Сега дали е око това бялото, не мога да кажа. Сега баба е на Теодора. Когато бехме пред нея, тя каза, че... Аз се попитах, има ли човек, на когото не си простила? И тя казва, да, има. Една моя родина, която се занимава с магиосничество и ни праща тук разни поклуци и децата ми са болни и виждам, нали, и дъщеря ми е болна и това дете се роди, нали, незрящо и това е от тая магиосница. Как да й простави? Как да й? И викам, ти сигурна ли си? Абе викам, не съм сигурна, но знам, че тя тук в селото не знае, че тя се занимава с магиосничество. И тя го прави. Айде се един път кажи прости, втори път прощавам, втори прости, прости, накрая викам. Каза, е, прощавам, и каквото и да е провинал Господи, аз се прощавам и ти, и ти прости. И тя тогава изправи стана. Баба е. Но интересно е това, Теодора е сърнула баба си, аз ви казах, нали, че тя си премина, след това се въобще и си премина, че изведнъж както са си говорили с баба си, и баба й се е подигнала във въздуха и някакви хора са я отели така и тя е чула гласа на баба. Тя завеждат ме в рая. Това възможно ли е? Завеждат ме в рая. Това възможно ли? А тя се изповяда правилния дом. Едно по едно, това правили, това правили, това, това, правила съм и това съм правил, това. Тя е била, баба е била трактористка на селото. Краднала ли си? Краднала си. Това правили, това. Ние като се борихме, тя е станала за него. Но след това си е преминал. Защо? Не знам. Господ си знае. Но тя, Теодора е едно. Тя, приемат ме във рая, това възможно. Възможно е. И тая стрела е от оная магиосна, и сигурно върху това се вижда. За да се роди това дете така, те са клени майки, клени са баби. Занимават се, за съжаление, занимават се. Един ден върва от гарата надолу, над моста долу на Вайси, и се обърнах така и погледна долу реката, имаше такъв дървен мост. По моста вървеше една жена. И тя вървеше по моста, аз като я погледнах и тя се обърна. И ме погледна. И като ме погледна, е така назад и падна в реката. И излезе от реката баба велика. И там си събрали жени. Абе, вика, вие тая баба е велика, не знаете това. Ей, кой не я знае колко това? Тя да не се занимава нещо с окултизъм. О, тая магиосница, вика, тя оплашила селото. Тя оплашила селото. Значи, аз се поглеждам и оня дух и той знае. Да. Духа в нея, магиосница. Нищо не съм, нисъм е клел, нито я знам каква е. О, и пълна в реката. И занимават се. Занимават. Господът е ги спомен. Тя си премина, тая баба велика. Но сина й беше толкова добро момче, какво нещо е. И тя тази цена, къде беше от Червен брак, дето се молим за тази сестра. Вика, майка ми е магиосница.
И тия демони и бесове, дето ги праща, нали, на другите, те после се връщат върху нас, върху брат ми, върху мен, върху баща ми. И вика, дома е още. А тя не иска да се покая, не иска да се промени. Господ да мамне тия бесове. Амин. Както казваше за тия накрая, нали, да се върнат и така спрямо магиосниците, накрая на молитвата, да, че ги предаваш. И една като глина, така едно пространство се набръчка и след това е ръб на водопад. Така се получи в движение, нещо се разви. Водопад и... Това е предупреждение за тях. Те са пред водопада. Да спрат. Да спрат. Защото аз не знам за какво ставаше, когато той е съндето го са нови. Нали аз карам някаква лодка. Ага, да. Не лодка, а така по-голяма. По-голям. Да. Но като все едно, че се управлява с кормило и с педал. Да. И изведнъж натискам спирачката и спрех. А брат Патриков е по средата така на пътеката, отърли е пълно с хора в тая голема лодка. И той ме пита, ама защо спря? Ама това лодката така няма да спре, като седи педал. Да. И аз му казвам, ами погледни, погледни долу. И той е погледна и аз станах и погледнах. Водопад. Ние сме на ръба на някакъв водопад. Спри. Спри да се занимаваш с тия магиосници ли са какви си. И ето сега вижда, че те са на брега на водопад. Ще ги изтреби Господ, ще ги изведе. И ще се чудат от къде им е дошло. Обаче не спират, продължават. Добре, някой друг нещо от него. Ваше. Здравейте, нека да се... Заварно, Саша ми се обади преди да дойде. Кой? И каза, моли се, на брат Петър в църквата да се моли за Ваня, болен от рак. Кой Ваня? Ваня. Християни не болен от рак. И аз това са кърпичка за една такъва, за да се помаже, той ще може да не се върши. Ами дай, дай. Валю. Дай тази кърпичка. Това ще бъде полезно да ти бъде. Дай тази, дето е пълно от рак. Валю, върши, болен от рак. А, Валю. Брате. А той е брат ли е Саш? Валю. Валю. И да я помажа и утре ще му я занесе Сашо. Този Сашо от дружба, където тази. А, Сашо, това какъв е на Сашо? Сашо, шофьора. Да, шофьора. Не знам само как да бъде да помоля. Валю, да, ние познаваме ли? Аз не знаме. Господи, не го познаваме, той е човек Валю. Ти го познаваш. Ние те молим да бъдеш спасително покаяни. Амин. Помогни му, Господи, да се покае, какво той грешил, да се изповяда. Може би Сашо му е говорил за тебе. Алилуя. И ние те молиме да те приеме. Амин. Защото последно време ти казваш, който призове името Господне, ще се спаси. Да бъде волята ти. Ние те молиме да дадеш спасително покаяние на Валю. И да го изцелиш за Твоя слава. Амин. За да го направиш Твой служител. Слава на Твоя. Освети този предмет. Освети и тялото, духа и душата на Валю. И когато този предмет бъде поставен върху тялото им, осветен и помазан, дойди Душе Святи върху него и изгори раковите образования и изцели го напълно, за да се прослави Отец в Сина. В името на Исус. Амин. Ама бе някаква черна плюшена играчка, ама не мога да разберам мишка ли. Черна плюшена играчка. Черна плюшена играчка. Мишка ли е, котка ли е, ама нещо черно. Имаш? Изцяло черна плюшена.
Амин. Но си, му кажи да му каже, да се кае и да вика милост. Покаянието е... Покаянието. Ми да завършим сега. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ви. Алилуя. С чадата ви. Амин. С родините ни. Амин. За църквата му на това място. Амин. За църквата на Господ Исус Христос в град София. Амин. В България. Амин. И в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Благодарим на Бога.